Нова актуализация за алгоритъма на TikTok за вашите видеа и гледаемостта им през март 2026 година. Останете до края. Ако отново сте забелязали спад в гледаемостта, има нова актуализация на алгоритъма през март 2026 година за видеята ни в TikTok. Какво означава това? До сега, когато пуснахме ново видео и TikTok гледаше първите 60 минути как ще реагират 300 човека. Това вече е променено. Най-новата актуализация прави така, че вече е важно, за да влезете в For You Page, да има гледаемост от вашите последователи. Точно така. До сега нямаше значение дали вашите последователи ще реагират на вашите видеа. От тук насетне обаче е необходимо, когато пуснете видео, вашите последователи да бъдат активни към вашето видео и след това вече вие влизате в For You Page. И другото най-ново нещо, което също е хубаво да знаете. От тук насетне първите 24 до 48 часа са изключително важни за вашето ново видео на стената, което си качите.